Семейството ти е прекрасно, а ти ми какво би нарисувала? Ти също би нарисувала семейството ти, значи сте много обичани деца, защото първото нещо, което си помислите е за вашето семейство. Пожелавам наистина на всички приятни емоции в детската градина. Моля да посетите всички центрове, да се забавлявате, да се усмихвате. Помагайте на дечицата, за да могат да се разходят, да обиколят всичките центрове. А сега бих искала да дам думата на директора на детска градина Бодра Смяна, госпожа Снежана Ангелова. Скъпи деца, скъпи колеги, скъпи приятели и скъпи гости, днешният празничен ден, 1 юни, тук в детска градина Бодра Смяна се провежда веселият празник, на който децата ще се забавляват. Ще има много изненади за тях, много лакомства, много предизвикателства. Особено ми е приятно да съобщя, че гости на днешния празник са госпожа Василева, заместник кмет по образованието на град Червен бряг. Аплодисменти! Също госпожа господин Иванов, който е председател на Общинския съвет. Аплодисменти! Също особено ми е приятно да обявя и госпожа Данка Димитрова, която е изпълнителен директор на фирма Калинел. Аплодисменти! Изключително ми е приятно да обявя и това, че госпожа Делчева, която е директор на хуманитарната дирекция, също е наш гост. От общината донесаха много интересни подаръци за всички деца на детската градина, за всички групи. Също така, изключително ми е приятно да обявя, че от фирма Калинел имаме дарение, което ще ни позволи да купиме една детска клатушка за детската градина за нашия прекрасен двор. Имаме дарение и от ДЗИ, от застрахователно дружество ДЗИ, на което благодарим. Благодаря и на всички родители и на всички гости. А сега давам думата за поздрав на госпожа Василева. Деца, днешният ден е особено жизнерадостен, слънчев, топъл празник за нас, тъй като е ден на вас, децата. Вашите усмивки, вашите искри във вашите очички се отразяват и на нас, възрастните. Пожелавам ви, скъпи деца, тези усмивки да не слизат от вашите личица. Пожелавам ви безоблачно детство, така както е безоблачен и днешния ден. Много радост, много приятели, много, много усмивки и много щастие. Нека детството ви да е така слънчево, както е слънчев днешния ден. Честит празник! Скъпи приятели, скъпи деца, колеги и гости! Искам само да съобща, че имаме внесен поздравителен адрес от господин Иванов, председателя на Общинския съвет. За мен е радост и удоволствие да ви поздравя с вашия празник 1 юни. Вие сте най-хубавия подарък в живота ми. Нашето бъдеще, нашата надежда и вяра в доброто. Бъдете винаги здрави, щастливи, усмихнати и любими. Господин Иванов! А сега идва ред на веселието и забавата. Но преди това искам да поздравя две дечица, които току-що разбрахме, че имат награда от конкурс по изобразително изкуство. Това са Теодорка от подготвителна група и Вивиан. Ръкопляскайте им силно! Браво на тях! Благодарим също на Чичо Бени, който е предоставил слаб
детска градина. Оле, колко много банички ще има. Също така благодарим на ДЗИ за предоставеното спонсорство. Пожелавам ви приятни емоции. Последно място да обявя, че от председателя на Общинския съвет господин Иванов имаме много интересни играчки и подаръци за децата от детската градина, които ще разпределим съвсем честно по всички групи. Поздравления, деца! Моля всички, заповядайте към центровете, обикаляйте, веселете се и се радвайте на прекрасния празник 1 юни, Ден на детето!